Как може да увеличите звука на вашия iPhone докато използвате слушалки? Този метод, който ще ви покажа, не е с приложение, нито както другите методи, само да увеличава ехото, така че нека започнем. Влизате в настройки, първо ще трябва да премахнем ограничението на звука. Тук трябва да открием звуци и осезания, след който пускате малко по-надолу, избирате безопасна употреба, това тук го изключвате, намали силно аудио, пускате малко по-надолу, Lightning адаптери, избирате това бутонче, изключвате го това, избирате забравяне за всичките адаптери, след който цъкате назад, пускате малко по-надолу, избирате улеснен достъп, пускате малко по-надолу, избирате слухови апарати и от тук трябва да включите тези две бутончета. Първо, нека да ви покажа как звучи без да включите тези бутончета и след което ще ви покажа как звучи след като включите тези бутончета. Искам да подчертая нещо, ако усетите горещина във вашите слушалки, по-добре изключете го, защото това вреди на слушалките с ниско качество. Ако ви харесва да проработи, може да харесате това видео и да му следвате за още подобни видеоклипове, а и може да спазиш това видео, за да го пробваш.